Въпреки неоспоримите последствия от климатичните промени, случващи се сега и около нас, все още много хора смятат, че те нямат никаква индивидуална сила и отговорност върху климатичната криза. Едновременно с това, климатичната вина и климатичната депресия омаломощават хората и правят действията им да изглеждат безсмислени. Когато човек няма надежда за бъдещето си, той става безсилен и бездействен. Но когато е бездействен, той убива надеждата за бъдещето си. Хората трябва да бъдат овластени по позитивен начин, да се видят като реална част, както от създаването на проблема, така и от неговото решение. Промените си ти е арт-инсталация в градска среда, с начало в центъра на Бургас, съставена от огледала, с гравиране на тях послания, рисунки и QR-кодове. Когато бъдат сканирани, те ще отвеждат към сайта на инициативата, от който хората ще могат да научат за конкретни проблеми и решенията им. Хората ще видят собствения си лик в проблемите и решенията. Като се огледат в огледалата, те неизбежно ще прочитат това, което скрива лицето им или го обгражда. Дизайнът ще бъде обвързан с посланието и проблема, което конкретното огледало държи. Например, посланието «Ако всеки си казва, не зависи от мен, нищо никога няма да бъде направено», ще скрива лицето на четящия, а личният пример е най, ще обгражда лицето в ореол. Общо огледалата ще правят своеобразно пътешествие в мисленето на човека, като от проблем ще се стига до решение. Гравирането в огледалото носи символиката на промененото отражение. То е рана и отпечатък, то е неизбежно и украдено в образа, някога бил естествен. Да видиш собственото си лице, заличено, собственото си тяло, обградено от отпадъци, или пък да се видиш като хармонична част от природата, всичко това в рамките на един площад е изключително силно преживяване. Също така ще можеш да се видиш като вече действащ решенията човек, например в огледалото свързано с гражданска активност, ще можеш да се видиш на протест. Очаквам инициативата да бъде доста инстаграмабъл, като хората ще искат да се снимат в огледалата с различните картини и сценарии. На огледалата ще бъде гравиран инстаграм хаштаг. Предвиждам да има и текст на английски, защото Бургас е туристически град. Сайтът също ще бъде и на български, и на английски. Целевата група са основно младите хора, тъй като ние търсим своето място и визия в света и сме постоянно търсени на своя лик. Смятам, че на младите, повече отколкото на който и да е друг, е нужен конкретен пример, който могат сами да отстояват, за да преборят климатичната вина, от която е доказано, че младежите страдаме значително повече отколкото възрастните. Хубавото на формата на арт-инсталацията е, че тя навлиза в личното пространство на хората, в ежедневието им, и не е нужно да я търсят в галерия, за да се докоснат до нея. Така че абсолютно всеки минувач, бургазлия или турист, би могъл да бъде привлечен от огледалата на промените си ти. След Бургас, още български градове ще приемат промените си ти. Очаквайте промените си ти през юни в центъра на Бургас. За сега бъдете първите, които ще последват инстаграма You are the changes.